Здравейте, казвам се Нина Сариева и чрез канала си в YouTube бих искала да се свържа с повече хора, които имат подобни или същите като моите интереси, а те са пътешествията и поезията. За поезията ще говоря друг път, сега ще се насоча към пътешествията. Ще ви кажа за един начин, по който можете да пътувате изгодно, луксозно, а защо не и печелившо. Но преди това, нека да ви се представя. От 30 години съм учител и всъщност не съм работила нищо друго, освен това. Обичам професията си, тя ми носи удовлетворение, но живота стана твърде динамичен и труден за много хора и затова аз реших, че трябва да направя драстична крачка. Тъй като съм от хората, които непрекъснато искат. Аз все искам нещо и в това няма нищо лошо. Исках нови възможности, ново място, нови възможности за децата ми, за развитие, но и за развитие на мен самата. И затова просто напуснах родното си място и се преместих в големия град. Там динамиката ме завъртя, но на мен ми харесва. Чувствам се добре, чувствам се в свои води. Запознах се с много нови хора и наистина се откриха пред мен доста възможности. Можех да остана тук, можех просто да стоя и да се оплаквам как животът е тежък, как парите все не достигат, как децата няма с какво да се занимават, как ежедневието те убива, но аз реших и направих нещо друго. Това може да го направи всеки. Всеки, който иска да върви напред и всеки, който иска някакво личностно развитие. В града се запознах с хора, които, като мен, също много обичат да пътешестват. И някои от тях го правят от години, а други пък са го превърнали в професия. Тоест, разказвайки за тези пътешествия, те печелят от това. За какво става въпрос? Станах член на Световния круизен клуб на пътешественика, който съществува вече от 8 години и има над 1 милион членове по целия свят. Хората, които ми разказаха за него, ми разказваха и за техните пътешествия, за привилегиите, които имат като членове на клуба, за преживяванията, които са имали на корабите и на местата, които са посетили. И така ме заразиха с тяхната енергия, че аз, без да се замислям, просто казах, че също искам да стана член на този клуб. И да, вече съм. Имам възможността да каня хора в клуба, което също е една от привилегиите, защото знаете, че във всеки клуб трябва да бъдеш поканен, за да можеш да станеш негов член. Но за това също по-късно. Сега искам да ви кажа, че е по-добре да направите нещо, да изпълните някое ваше желание, да намерите нещо, което ви доставя удоволствие и което ви кара да се чувствате добре, отколкото само да стоим, да тъпчем на едно място и да се оплакваме как нещо не ни е наред. Аз не искам да съм от тези хора, затова ви предлагам и на вас. Ако нещата, които казах, са ви заинтересували, можете да се свържете с мен. Аз ще оставя линкове за моите социални канали, Facebook и Instagram. Можете да харесате видеото, да го споделите с други хора, които имат същите наклонности да пътешестват. И също така, тези, които ми оставят коментар, ще им подаря по една
безплатна 30-минутна консултация, за да видим наистина ли обичат да пътешестват, колко обичат да пътешестват, къде и как обичат да пътешестват. И ще разберем дали това е тяхното нещо. Благодаря ви, че останахте с мен до края. Надявам се, че ще се запозная с много от вас. Също така ще гледам да направя видеа, които да ви разказвам повече за клуба и за привилегиите, които той дава. Също така ще пускам видеа с моя поезия. Ще се радвам, ако и те ви харесат. За сега, довиждане от мен. Аз бях Нина.